Здравейте, казвам се Елена. От 4 години снимам видеа на руски език и днес е първото ми видео на български. Аз съм родена в Украйна, израснала съм там, но от 17 годишна живея в България. Този факт може да обясни моите евентуални грешки и акцента, който имам. Преди да започна с темата, искам да кажа няколко думи на всички, които очакваха видео на руски. И после ще се върна при вас. Всем привет! Как вы уже поняли, сегодня видео будет на болгарском языке. Не переживайте, я продолжу снимать на русском, просто сегодня это эксперимент, экспериментальное видео. Безусловно, основным языком канала будет оставаться русский язык, но если эксперимент окажется удачным, то время от времени я буду снимать видео и на болгарском. Прощаюсь с вами до следующего видео. За първото си видео на български език избрах доста интересна тема. Ако гледате американски блогъри, ако гледате каква козметика ползват, виждате, че при тях има огромно разнообразие от марки, които за съжаление не се предлагат в България. Разбира се, в нашето време има възможност да се поръча какво ли не. Онлайн може да се поръча дори от американските сайтове. За съжаление има доста минуси. Доставката не излиза никак ефтино. Плюс, освен това, не всички сайтове предлагат доставка до България. И ако поръчвате нещо оттам, ще ви излезе още по-скъпо, защото ще трябва да плащате на митницата 20% ДДС от стойността на цялата пратка, от цялата поръчка. Това е вариант, ако наистина много искате нещо, което по никакъв начин не може да се намери тук в България или в Европа. Днес аз ще ви разкажа откъде си поръчвам козметика. Имам и Urban Decay, Too Faced, имам четките на Sigma. Имам доста неща и ще ви разкажа за няколко сайта, от които всъщност идват повечето ми поръчки. Сайт sigmabeauty.com. Този сайт е американски и оттам си поръчвах четките Sigma. Имам доста повече, просто ви показвам като пример. Тези четки ги имам от доста време, ги ползвам поне 3 години и съм много доволна от тях. Единственото, което не ме устройва е, че те са вдигнали цените. В сравнение с цените от преди 3 години и сегашните им цени не ме устройват абсолютно и спрях да поръчвам оттам. Техните четки могат да се поръчат и на българския сайт makeupathow.com. Може би знаете за него и сте чували. Оттам не бих си поръчала четки Sigma, защото струват доста пари. Струват дори повече пари, отколкото ако бих си поръчала от официалния сайт с доставката и 20% ДДС. Последно време все повече и повече неща се появяват в България. Така че, ако търсите нещо, вижте какви варианти има в България. На мен ми се е случвало да търся къде ли не из Европа, се оказваше, че всъщност този продукт го има в България. Просто не съм проверявала. Също така ви съветвам да се регистрирате в всички сайтове, които ще ви дам днес и да се абонирате за информационен бюлетин. Доста често те изпращат на имейли информация за своите промоции, намаления, изгодни предложения, така че дори да не планирате да купувате нещо сега, днес, този месец, ще е добре просто да знаете, да сте информирани за предложения, които имат. Следващите сайтове са lookfantastic.com и feelunique.com. Почти еднакви сайтове и няма кой знае каква разлика в цените. Имат сходни неща, предлагат се почти еднакви марки. От тях си поръчвам най-често. И ако първите ми поръчки бяха без намаление, то сега вече се научих и изчаквам да получа имейл, който ме информира за някаква промоция и тогава си поръчвам. Имат доста интересни неща и ви съветвам, ви препоръчвам тези два сайта. Още един нов сайт, за който разбрах
отскоро. Това е сайт beautybay.com, от който сега си направих една поръчка. Така че това е първата ми поръчка от този сайт. И поръчах оттам Anastasia Beverly Hills продукти за вежди, които с нетърпение чакам и искам да пробвам. Anastasia Beverly Hills е доста прочута с своите продукти за вежди и вече всички мейкъп артисти по света ползват нейните продукти. Просто разгледайте сайта, също ви го препоръчвам. Доставката е безплатна, както в Look Fantastic, Feel Unique. Няма да ви се наложи да плащате ДДС, което е плюс. Да, разбирам, че тази палитра в САЩ излиза $50, а в сайта на Feel Unique тя беше 50 евро. Но, ако я поръчате от официалния сайт на Urban Decay или някъде от Америка, ще ви излезе същите 50 евро, просто с доставката, с ДДС-то. Също така ви препоръчвам сайт makeupbedhouse.com. Аз оттам си поръчвам палитрите на Sleek Makeup. Това са само 3 палитри, иначе имам още. Да, качеството на сенките не е кой знае какво, но цената на една палитра тя е 23 лева. Също така си купувах козметика от един сайт в UK. Там имаше мехрон и си купих две неща. Палитра с фондютен, различни цветове и такава палитра с коректори. И този сайт споменавам само защото ако сте гримьор и търсите откъде да си поръчате по-професионални, театрални неща, може да разгледате този сайт. Всички линкове към всички сайтове ще оставя долу под видеото, така че просто разгледайте. Там ще имат цялата информация, която ви трябва. И още един сайт, който искам да спомена, от който си поръчвам, това е enzo.bg. Знаете за него, той предизвиква доста спорове. Някои се съмняват дали там се продават оригинални продукти, защото цената е значително намалена. Искам да ви уверя, че продукцията там е абсолютно оригинална, така че не се съмнявайте, не се бойте, поръчвайте си смело. От eBay, за който забравих да ви спомена, поръчвам корейска козметика. Доста неща имам оттам. Примерно това е BB крем на Миша. Имам и ето такова яйце. Това е Тони Моли Egg Pour. Повечето корейски неща имат доста интересна опаковка, като например това яйце. Също така съм купувала крем за ръце за сестра ми. Наистина този крем мирише на ябълка. Тук ще приключа. Мисля, че ви дадох достатъчно информация за едно видео. Ако имате въпроси, ако имате пожелания за следващото ми видео, пишете всичко отдолу в коментари. Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви хубав ден и до скоро!